И още новини. Президентът на Северна Македония Стево Пендаровски заяви, че през последните две години няма нито един конструктивен разговор с българския си колега Румен Радев. Това е причината Пендаровски да не планира нови опити за диалог с Дундуков 2. Македонският президент коментира и политиката на България за блокиране на Северна Македония по пътя към Европейския съюз. Според него, действията на българските политици нямат аналог в исторически план, както и цитирам, провокациите от страна на София. Интервю за телевизия Сител, президентът на Северна Македония Стево Пендаровски открехна завесата на къде вървят отношенията между София и Скопие месеци след като България отпуши пътя на съседите към Брюксел. Можем да глумиме ние средби, кафе пиенья и така натаму, меѓутоа не. На последните две години практично немам нито еден конструктивен разговор с Радев. Пендаровски описа ситуацията като танго. Коментарът му идва в момент, когато управляващите готвят промени в Конституцията, където място трябва да намерят и българите като малцинство. За танго трябва 20. Значи не зборам лично. Мито објективно, изминативе две години, Бугарија имаше серија провокации кон нас и излезе со аргументи за наша блокада кон Европската Унија, каква што немало во историјата на Европската Унија. Последните години поне 10 пъти сум канил президента на Северна Македонија да посети Българија. Знаете, че единственото посещение беше на 1 октомври в масовката на откриването на интерконектора и дори тогава, със съдействие мое лично пред госпожа фон дер Лайен, Република Северна Македония получи финансова помощ от Европейския съюз за електричество, за купуване на електричество. Но аз разбирам болката на президента на Северна Македония, че аз бях човека, който преди две години постави за първи път пред своите европейски колеги и европейски институции проблема за правата на македонските българи. Дипломат номер едно на София отчете, че действията на Скопие не водят до резултати. Както беше прието така нареченото европейско предложение, което е прието от целия Европейски съюз, от България и от Република Северна Македония на парламентарно ниво, не виждаме една стъпка, която да е направена в посока на неговото изпълнение или на изпълнението на договора. Нито учебниците, нито нищо. За да бъде променена македонската конституция, е необходимо 2/3 мнозинство, каквото управляващите нямат в парламента.